хора, които се намират в трудна ситуация в момента. Общо взето не виждат изход от нея и им е доста трудно. Всякак, мисловно, емоционално, по всякакъв начин. Ако трябва си го повтаряте през целия ден, ако трябва си го повтаряте дни наред. Но тези формули, тези две формули извършват в нас един алхимичен процес, в който първо ума ни се успокоява и след това ситуацията може да се разреши дори по един много чудодеен начин за нас. Аз съм в безопасност и от тази ситуация ще излезе нещо добро. Тази формула е за хора, които може би са израснали, са изживяли детството си сред други хора, които са създавали в тях изключително висока степен на несигурност, на болка, на страх, на отхвърляне. Тази формула ще върне във вас вашия божествен център. За още такива формули и за книгата ми Алхимия на рода може да гледнете долу в описанието и да се запознаете и с книгата ми Алхимия на рода.